Габровци се разбират да си ходят на гости. Единият казва, като дойдете да знаете звънеца не работи, чукайте с крака. Що с крака? Нали няма да дойдете с празни ръце? Къде си, миличок? В нас любима моя. Не ти вярвам. Снимай жена ти. Мъже, помнете, ако жена ви слуша без да ви прекъсва, не си струва да я будите. Карибал се прибира вкъщи с ковчег и децата казват: тате, пак ли консерва? Прибира се един човек много пиян и си ляга. На сутринта се събужда и какво да види? Краката му на възглавницата. Замисля се и си казва: да му се не види. Аз цяла нощ си мисля, че ме боли зъб, пък то бил палеца на крака ми. Бате, тъпия виц, братле. Бате, и се смеех на тех много жестоко, разбираш. Кралят на Уганда е избрал мен за наследник. Само трябва да му преведа $2000 за оправяне на документите. С Богом, бедняци! Нали знаеш едно време, таксувата на импулс и да тия телефони отвънка. Да? Значи Гавровец как се свърза с детето си за 30 секунди. Ало, Иване, сереш ли? Сера. Окей. Знаеш що? Щом сере, значи яде. Щом яде, значи има пари за ядене. Щом има пари, значи е щастлив. Някаква жена с дете проси на улицата и минава мъж. Бате, дай 2 лева за детето. Ети 2 лева, ети дете. Майко... Ужас. Мъжете били силният пол. Какъв силен пол, когато си губи акъла по чурпогашник от 2,60? Наистина. Оня ден гледам нашите пишат завещанието. На мен ми се падна отвън. Как така се паднал отвън? За мен живота е борба. До обяд с глада, след обяд с съня. Новини от града. Перничанин спечели делото срещу КАТ, като доказа, че при скорост 240 км в час е невъзможно да разпознае пътния знак с ограничение 40 км в час. Перничанин. Добре, това ли ти е най-добри виц? Ами не. Връх на ревността. Ще престанеш ли да се оглеждаш наляво надясно? Абе, улица пресичаме. Не ме интересува! Но никой не пожелава така половинка. Блондинка пада в улична шахта. Оттупва се, оглежда се и казва: добре, че не беше затворена, че нямаше как да излезе. Че ми стръсваш на твоята реакция, братле. Представя си как верно си ви вижда тук като отгоре ми казва: слава Богу! Учителка пита: откъде са произлезли хората? Иванчо: Бог ги е създал. Учителката: не е вярно, хората са произлезли от маймуните. Иванчо: вашето родословно дърво въобще не ме интересува. Не всеки вярва в... Маймуните. Теорията на Дарвин. На Дървин. Теорията на Дървин. Това е някаква друга теория, брат. Тате, как мина ДНК теста? Викай ми вече Чичо Митко. В Kaufland съм и касиерката ми вика: минете на другата каса. Отивам и няма такова нещо. Какъв е Илон Мъск? Инженер като нашия Васил ли? Не, нашия Васил е главен инженер. Баща води сина си в месокомбинат и му показва машините. И му казва: ето сина, виж, тук вкарваш телето и излиза салам. Тук вкарваш прасето и пак излиза салам. И сина попитал: а тате, има ли така машина, в която вкарваш салам и излиза теле? И баща му казал: да. Един зекваш мъж пита: извинете, къде е училището за зекващи? Той му казал: абе, ти добре си зекваш, бе, за какво ще ходиш? Добре. Това беше най-добрият до тук. Правят мъж и жена любов и тя във вихъра си вика: по-дълбоко. И той вика: по-бързо мога, по-дълбоко не. Мъжките на воли, трета част. Нямаме се хирижа. Кажи, да смешно, какво да правя? Жена към мъж: Мите, ще дойдеш ли у нас на кафе? Някой друг път. И защо? Ще се подърпам малко, да не ме помислиш за лек мъж, бейби. Отишъл мървояда при Ной и му казал:
Така е честно, че само 2 мравки си взел, бе, човек. Мъж към жена си. Жена, сипи една ракия, къде? В 9 сутринта ли? Хубаво, сипи малко мюслива, дай. Тогава няма проблем. Жена ми днес има рожден ден, пък не знам какво да й подаря. Що не вземеш да се прибереш трезвен тази вечер? Мислиш ли, че ще се израдва? Абе, честно казано, ние кръглогодишни, но така че... Изпускането на iPhone в селска тоалетна води до внезапна загуба на обоняние и притъпяване на гнусливостта. Жена се прибира вкъщи и носи 4 каси бира, 12 бутилки вино, 2 бутилки уиски, 1 водка и 2 хляба. Съпругът я пита: гости ли ще имаме? Не. За какво са ни толкова хлябове? С нощи си легнах в 22 часа. До 3 часа не можах да се нарядвам, че съм си легнал толкова рано. Толкова. Виждал съм те на живо и съвсем не си 137 лайка за 13 минути. Знаеш ли какво питат децата във Враца на Хелуин? Вино или ракия? Дядо засадил на нивата. На въпрос от полицията защо го е направил, той отвърнал: ами да върна младите в селото. Заекът отишъл при змията и казал: Змио, извинявай, че ти се подиграх, че нямаш крака. Хайде да си стиснем ръцете и да забравим всичко. Каква е разликата между самолета и тоалетната? В самолета сядаш за да летиш, а в тоалетната летиш за да седнеш. Аз се старая да не се смея, нали така? Не ти се получава. Аладин отива при Джина и му казва: колко желания имам? Имаш 3 желания. Кое е първото ти желание? Направи ги 4. Момче към момиче: ти като правиш секс, викаш ли? И тя: ами, викам, да. Я викнем следващия път. Всеки път, когато изтръскам измитата маруля, се чувствам сякаш освещавам плота. Това BMW са страшни коли. С едни накладки сменяш 3 двигателя. Да. В принцип ми е много чудно как има 7 милиарда души на планетата, а вие с бившите се сдобрявате. Да, брат, добър въпрос. Добра тема на размисъл. Панелен апартамент. Мъжки глас: лапай! Айде, лапай де! И така 10 минути виква от съседните апартаменти: айде бе, Петрова бе, лапай, че да спим, утре сме на работа. А същия мъжки глас отговаря: абе хора, жената е нощна смяна, храня детето сега. Мъж към жена: бих отишъл на края на света за теб, но сигурно и там ще дойдеш. Няма измъкване. 2020 година, детска градина. Момченце пита момиченце: а твоите родители в кой чат са се запознали? Жена: размерът има ли значение? Не, каза тя и му сипа бира в чашата за ракия. И хитро ще е малко. Значи все пак има значение размер. Добър ден, аз съм класната на вашия син. Той много си измисли и лъже. Вярваме ви, ние нямаме син. Дебиле, няма его. Много е тъпа, ма. Жена, майка ти е идвала у нас. Как позна? На сватбената снимка пак съм наплют. Мога да иска да почисти. Маце, искаш ли здрав секс? Не. Значи аз съм твой човек. Мамо, вярно ли е, че пилешката супа помага, ако някой е болен? Да, миличка. Защо? Защото има много антибиотици. Щастливо пи. За малко е. Кандидатствам за работа и те ми казват 1000 лева на ръка. Аз им казах, че имам 2 ръце. Учителка по биология разказва: картицата всеки ден изяжда храна равна на собственото й тегло. Иванчо пита: а картицата откъде знае колко тежи? Знаеш ли кои са най-използваните уреди в един фитнес? Кантар и огледало. Много тъпо. Жена разхожда кучето си. Към тях се приближава мъж и пита: къде отиваш тази овца?
Очудена жената казва, но това е куче, не е овца. Говорих на кучето. Докато чистачката баба Пенка почистваше пулта на диджея, съвсем случайно влезе в топ 10 диджей на България. Чика. Вчера жена ми слага детето да спи, обаче то плаче. Тя му пее преспивна песничка, обаче то пак плаче. Тя му пее още една преспивна песничка и то пак плаче. И тя трябва да пее третата преспивна песничка, при която тя си отваря очите малката. Вика, мамо, разбирам, че ти се пее, ма предпочитам да поспия малко. То не всяка песен не приспи. Обява във вестника. Масаж 80 лева. Само масаж 40 лева. Общото между жените и индианците е, че щом се гримират старателно, значи отиват на лов. Да. Не беше смешно, ама Не беше смешно, ама така, да. Добър вечер, ние сме свидетели на Йехова. Влезте да пием по едно вино, но ние не пием. Нищо, ще бъдете свидетели.